Днес е последния ден от коледните пости. На трапезата има всичко онова, дето се ражда от земята. Ястията с символ на плодородието. Тази вечер вие ще посетите годината. Отиването на старата година и ще очакваме идването на нова година. Чрез хляба, който ще похапне, ще споменем това и минаващата година и ще очакваме идването на новата година. Семи стине тук да видиш какво ще ти разкаже майка. Хлябът е божество, да се хвърля хляб е грехота, дори и трохите не се насърпват. Пред хляба лоши думи не се изрежат. Към хляба се посяга само чисти ръце. Целият живот на българина е свързан с него. Хляб се е месечно родено дете. С хляб се посреща младото семейство. Хляб се раздава при кончината на хората. Без хляб няма живот. Ето защо най-светлите празници народа ни посреща с хляб. Добър вечер! Майко, помниш ли, ти ми разказваше една приказка за хляба? Помня си, не как да не помня. Мамо, бабо, разкажи на бе. Добре, слушайте. Вървяла по пътя голяма сватба и изведнъж смок преградил пътя. Не ги пуска да мине. Сватбарите се молили с добро и с зло, но той не е тръгвал. Ала ето го иде хлябът. Щом го видял смокът, избягал и потънал в дън земя. Хората се чудили на чудото и попитали хляба как оплаши от това страшилище. За мен е много просто, рекал той, защото като ме хвърлят в земята, аз лежа и трая. Сетне ме режат и връзват, като ме притисне диканията да ме бели и сити, аз пак трая. Носят ме на воденицата и ме мелят между камъни. С вода ме месят на огън, ме пекат и аз пак трая. Разбрахте ли, деца, защо е силен хляба? Да, тате, защото дълго събира сили и кален с огън и вода. Защото събира в себе си силата на много житни зърна, посадени от силни човешки ръце. Ей, дечица, кой меси нашия хляб? Мама и баба. А не е просто хляб, а е цяла картина. Ето тук са житните плодове, слънцето, кармана, сушарата и лъчвата. Тук ще изкари целият родов живот на хората и традиционните природи. Starimi nebo
Да е благословена земята ни, да се ражда повече тук през ситната година, да е спорен трудът на орайчите, да са обилни трапезите на народа ни, да е пълна къщата ни и да не ни заобикалят леви и неволи. Тази нощ, деца, е най-дългата и най-святата. Според християнските вярвания, тази нощ се е родил Спасителят на човечеството. В една витлемска пещера е съпроводено с ангелски песни, които славяли мирът и спокойствието на земята. Това е нощта на семейството, в който всички хора по света отдават почет на своите родители и близки и си честитат настъпването на новия по-добър живот. Хайде да последнем и да молитването на коледарите. Коледуването е стар български обичай, а времето за коледуване е строго определено. На бъдни вечер по домовете обикалят коледари. Има два вида коледари – деца коледарчета и големи коледари. Малките коледарчета обикалят през деня, пременени и въоръжени с трубички стояшки. Ходят от къща на къща и тропат по пода с стояшките. Домакинът ги дарява сореки, кравайчета и плодове, а големите коледари са в дружина от 10 души, а един от тях се избира за предводител. Той се нарича станник. Станникът трябва приготви всичко необходимо за коледуването. Дръвче, зелена, чебишир, ябълка и други. Станникът трябва да знае коледарската благословия. Премяната на коледарите е празнична, а станникът държи пъклица в ръка. Ой,
А ние сега, отхождането по къщите от коледарите, става само през нощта. Не бива слънцето да сварва коледарите по пътищата. Песните наричат са изпълнени с пожелание за здраве. Голям берекет и те влияят в благосъстоянието на дома и семейството. Сега ще коледуваме. Хайде, дружина, готови ли сте? Готови сме! Много се пътували, друмували. Къде пътя пътувахме, къде Богу богувахме. Тъмни нощи прехвърлихме, кални друми претъпкахме. Ръчете, дружина, да бъде! Да бъде! Да бъде! Да се справим с пламни бори, да донесем благи вести. Бог се роди в Ладева с нощите вечер по вечеря. Ръчете, дружина, да бъде! Да бъде! Днеска пеем в тази къща, на сте здрави тази година до година. Жълто жито порачи, ройно вино пазар, прясно мляко по овчари. Колко звезди по небето, толкова здрави в тази къща. Да бъде! Да бъде! Oh,
Thank you.